какво става, хора? В днешния видеоклип ще пробваме новия вкус на Lava Bear Bubblegum. Никъде ги няма. Ние ходихме на срещата и за това, на фен срещата и за това ги имаме. Просто не съм снимал там, защото беше ужасна самокълха. И бяхме точно най-отзад и чакахме 5 часа там, за да отидем за една снимка и за някакви подаръци. Така, отвори ли ми го? Да. Добре. Чакай. Давай. Окей. Есер Мартинг. Отвори ми го. Сега, нека да го дегустираме. Опа. Накрая, като глътнеш, има някакъв вкус на дъвка. Точно. Абе, имаме вкус на хапче. Не, верно ли? Да. Точно накрая. Че ще се мумия. На едни детски кисели хапчета. Че ще се мумия. На хапче ми има вкус. Съжалявам, Lava Bear, този път ме разочаровахте. Не. Първо има някакъв такъв по-заящ вкус и накрая като го глътнеш имат вкус на дъвка с дъвка. Някакво много странно. Не знам, хора. Някакво ми е много странно. По принцип, Lava Bear сега всеки един вкус ми хареса, но този път е брутален и не толкова брутален. Този път е ужасен. Този път... А цената ни я сложиха, не знам защо. Купихме си тениски, имаше и такова. Имаше това тук една ценичка, Да. която махнахме. Така, че... Купихме си тениски, купихме си почти абсолютно всичко. Оттам имаше шапки, поне шапки имаше, тениски имаше, само че ние не ги носим в момента, шапките не ги носиме. Да. Така че искам да И ви кажем... тетрадките са уникално готини, човек. Така че искам да ви кажем, че този вкус Lava Bear е ужасно вкусен. То вкусен, то невкусен. Едно от двете, не знам. Да. Добре. Значи не ми харесва този. Добре. Нека поне да си го признаем. Хора, Bubblegum, който иска, вече по физическите магазини може да ги намерите. Да, вчера ги намерихме, обаче не ни трябва, защото си ги имаме. Защото си ги имаме. Айде, който разбира, тук се спира. Lava Bear Bubblegum. Така че, Чао, хора. даже в сайта не може да ги намерите. Налични са само в магазините в фен срещата. И са налични само за месец юни. Да. Чао, хора, Lava Bear е най-готиния бранд за напитки. Криската... Не бе, манико. Брутален. Само Lava Bear, хора. Чао. Иначе паковката изглежда брутална. Чао, хора. Брутално е. И мислиш, че ще е по-вкусно. Чао. Абонирайте се за канала с лайк. Чао.